Единствено в медицинска лаборатория Лина в Бургас пациентът може да получи резултата си от микробиологично изследване на урина, ако той е отрицателен, в деня на даване на пробата. Това е възможно благодарение на уникалния анализатор за откриване на бактерии, с който Лина разполага. Инфекциите на пикочеотделителната система са сред най-честите бактериални инфекции. Ключов момент при тяхното диагностициране е откриването на бактериите в урината на пациента. Микробиологичното изследване на 3 проби урина в последователни дни увеличава достоверността на резултата, като най-подходяща е първата сутрешна урина. Посявката на урина е основен метод за установяване на бактерии в пикочните пътища от зараждането на микробиологията до наши дни. Резултатът от култивирането се получава на следващия ден. Понякога при съмнение за уроинфекция се налага назначаване на антибиотично лечение преди да е излязъл резултатът от посявката. Ако в последствие се установи, че не се изолират бактерии, антибиотичното лечение се оказва ненужно. Ето защо от особено значение е информацията за наличие на микроорганизми в урината да се получи на време. Добрата новина за пациентите е, че от началото на месец май тази година лаборатория Лина използва уникалния анализатор за откриване на бактерии в урината HB Intel. Анализаторът е единствен в Бургаска област. Чрез съвременна технология се проследява растежът и размножаването на бактериите и се определя тяхното количество в реално време. Методът се характеризира с висока чувствителност и специфичност. Ние работим с изключително строг протокол, при който в 1 микролитър урина се долавя дори една бактериална клетка. От друга страна, анализаторът разграничава живите бактерии от мъртвите клетки, еритроцитите, левкоцитите и солите в урината. Ако в лабораторията постъпи урина за микробиологично изследване между 7 и 12 часа, при липса на бактериален растеж, пациентът получава отрицателния си резултат в деня на даване на пробата. Ако анализаторът установи наличие на бактерии, изследването на урината продължава с допълнителна посявка и изготвяне на антибиограма. Съществен момент е пациентите да следват инструкциите за тоалет преди даване на урината, за да може анализаторът да открие истинските патогени, а не замърсителите. Цената на еднократното микробиологично изследване на урина в лаборатория Лина остава непроменена. Във връзка с въвеждането в експлоатация на новия микробиологичен анализатор, лаборатория Лина предлага на своите пациенти нов пакет на атрактивна цена – 3 последователни урокултури на цената на 2.